Слава на Господа! Първо искам да кажа, да се представя, казвам се брат Симо. Повечето от вас, от нашата църква ме познават. Дойдох да прославя името на Господа, защото Господ наистина извърши голямо чудо с мене. Както казах, повечето от нашата църква го знаят. Преди 4 години се разболях от неизлечима болест. Нали, това последствие беше доказано чрез лекари. Разболях се от тумор, злокачествен тумор, и тялото ми беше пълно с разсейки. Един ден се прибирам от работа, работих в строителство с болки и продължение на 6 месеца със същите болки още не бях ходил на лекар и не знаех ми каква е диагнозата и се надявах всеки, нали, със всеки изминал ден да мини болката. Аз си мислих, че е някаква настинка или промора, понеже работих строителство, но болката се увеличаваше с всеки изминал ден повече и повече. През нощите не можех да спа, не можех да се опъна краката, т.е. левия крак. И един ден решихме с моята съпруга да ходим на лекар вече. Нали, да ме преглеждат, да ми изписат някакви мехленчета. Просто си нямах представа какво се случва с мене. Но искам да подчертая, че по време на това, откакто почнаха болките, в рамките на един месец бях ослабнал с около 18 кг. И като ходихме на лекар, нали, като ме прегледаха доценти, професори, няколко такива лекари, и се установи, че имам тумор. Преминах от операция, една операция, като операцията не беше толкова успешна, защото имах разсейки в кръвонозните съдове, които не можеха да бъдат премахнати, понеже лекаря ми каза, че ако ги махнат, това означава, че трябва да режат вени и аз моментално ще получа кръвоизлив на масата и ще остана там. Преминах 4 химиотерапии, 4 курса. Даже тук си съм донесъл епикризата и снимката. Как изглеждах по време на химиотерапията, нямах коса, вежди и така нататък. И лекарите не ми даваха никаква надежда, понеже бях с разсейки. И ми говориха, че трябва да мина втората операция. Но аз тайно вярвах в сърцето си, че Господ вече ме изцери. И една нощ, като се прибрах вкъщи преди да ми се роди дъщерята, това беше при близо 4 години вече, и така молейки се заспах, но се молих Господ да ми открие какво ще стане с нас за по-напред. И Господ ми даде едно съновидение и ми говори в съня и ми каза, че всичко скоро свършва. И аз, нали, отново ще почна да работя, да се грижа за моето семейство и ще живеем един благословен живот. Аз искам да ви насърча, че минаха се точно 3 дена. Роди се дъщеря ми, не можах да изпиша по време на, понеже бях в последните химиотерапии, първият ден постъпих. Понеже на мене така ми действаха тия лекарства, те са отрова и нямах сила да ставам от легло, нито ядях, нито пиех, нито говорих, само лежах и дишах. И не можах да ходя да изпиша дъщеря си от болницата, това ми е първото дете. И на третия ден, т.е. на втория ден вечерта, след като я изписаха, Господ ми даде сили от болницата да се прибера тук до вкъщи да видя детето си.
И на другата сутрин, като ходих в болница, това беше на третия ден, след съня, и доближих до вратата там, където трябваше да ми пуснат системите, а системата ми беше готова, закачена, и трябваше само да вляза вътре и да ми я пуснат, а буката беше в ръката ми, и чувам глас, който ми казва: чадо мое, ти вече не си болен, това място не е за теб. Това място е за болни. И моментално, без да се съмнявам, понеже аз наистина имах вярата, че Господ ще ме изцери, и отивам при лекарката и казвам: виж какво, Господ ми каза, че аз съм изцерен, това място не е за мене, аз си отивам. И, както знаете, така лекарите малко не могат, не всички го приемат така. И тя вика: момче, как така, вика, Господ ти говорил, ти си, вика, откачил, нали, това е, вика, не е възможно, вика, като ти знам, вика, диагнозата, и като ти знам, вика, какво става, вика, с тебе, просто, вика, няма начин, вика, виж какво, аз, вика, вярвам в Бог, и Господ ми каза, щом Господ ми каза, той не лъжи, аз съм изцерен, изкарвайте ме от абоката, аз отивам. Тя вика: ще се подпишеш тук, ако ти се случи нещо, нали, ние да си оправдани. Викам: вижте какво, с 10 пръста се подписвам и вземам си чантата и се заминавам. Даже чанта не съм взимал, всичко остана там. Не съм влезнал вътре. Скараха ми абоката, върнах се и слава на Бога, че до ден днешен вече 4 години. И следа няма и от тази болест. От злокачествения тумор, от разсейките. Значи, след това мина се месец някъде, ходих на изследвания в Дървеница, в онкологичната болница. Там има много, така, може да се каже, че много добри лекари там, професори и така нататък. Събраха се 5-те най-големи лекара в цялата болница там и казаха: ние какво търсиме в това момче? Търсиме нещо, което го няма. Понеже моята лекуваща лекарка, като бях на химиотерапиите, тя държеше аз да мина втората операция. И аз наистина им казах, че няма да има нужда от втората операция, защото Бог ми обеща, че той ще ме изцери без операцията. И Бог наистина доказа, че ме изцери без операцията. И аз искам да дам слава на Господа, че той наистина извърши с мене голямо чудо. Благодаря на Бога за всичко това, което направи с мене. Роди се дъщеря ми, сега е на 4 годинки, даже е тук заедно с мене на църква. Значи, искам да прославя Бога и за това, защото това нещо не е малко. Жена ми беше бременна тогава, като се разболях, и тя знаеше за моята болест. Искам да кажа, че Бог опази и мене, опази жена ми и дъщеря ми, тя се роди жива и здрава, ето я. И затова искам да отдам слава на Господа. Бог да ви благослови. Това е моята съпруга. Искам да те попитам, когато се случи това нещо, когато разбра за рака, ти беше ли вярващ тогава? Значи, когато разбрах, че съм болен от злокачествен тумор, аз бях чувал за Господ, но не бях покаян. Бях си в света, както другите светски хора, алкохол и така нататък си употребявах. Но искам да благодаря на Бога, че когато се разболях и се покаях, Бог извърши чудо. Това в кой месец на заболяването беше? Кога значи, се случи? Значи беше края на в началото на декември месец 2006 година. В каква степен на болестта беше това? Значи, като постъпих в болницата, като разбрах вече, че съм болен, минаха се около 6 месеца, понеже имах 4 курса химиотерапии. Това са 4 месеца. Около 5 месеца се минаха, докато бях съвършено изцерен. Когато се запозна с съпругата ти, беше ли болен? Не. Не беше болен. Значи, тя как прие твоята болест?
Значи това искам да кажа, че на Господ ти даде на нея сила. Е, не беше лесно. Естествено, виждаше ме. Можем ли да чуем и вас? Но Бог ти даде сила и опази и нея, и опази и плода в нея. И аз затова искам да благодаря на Бога. Вие имахте ли вяра, че ще бъде изцерен, съпруга ви? Значи аз в деня, в който съм разбрала, че той е болен от тази болест, издигнах ръце и казах: Господи, нима ще ме оставиш толкова млада с дете? И му казах: оставям го в твоите ръце и вярвам, че ти ще го изцериш, защото той е обещал в словото си, че човек, който вярва, ще бъде изцерен. И аз просто вярвах и това се случи. И слава на Бога, сега е здрав, грижи се за нас. И Господ се е прославил чрез нас, чрез моят съпруг, и ние сега хвалиме Неговото име, защото сме обещали пред Господа, че ние ще го направиме, защото наистина Той е извършил голямо чудо в нашия живот и в моето семейство. Да благодарим на Бога. Да бъде на Господа. Слава на Бога. Благодаря ви.